вече помня. Едва ли в предния епизод на играта Clash Royale. Виждате, че имам три честа. Имам и Epic чест. Epic чест е хубаво нещо. Имаме и Crown чест, който сега ще съберем. Този го изпробвах, но не е толкова добър. Играем се с нашия си дек. И който иска да влезе в клана, казва се българи. Виждате го? Имам доста място. Така че тук съм подготвила честа опенинг. Ще имаме 2 фри честа, плюс Crown чест, 3 честа, плюс Epic честа, 4 честа. Така че така, сега да напълним Crown честа с 3 купи. Да видим, когато справя атаката, имаме голем. Този голем е свързан с визър да атаката. Няма иска друго да го разголя, така че визър. Атака да го защитава. Арчери. Тук прави страшно много. Ами губихме това. Захок. Губ главно да членя. Да се изплаши. Двете страни добре го източих. Така че голема пека. Виждах веднага. Тук ми изяда клет. Ами стрели. Стрели. Какво да правя да се нависилям? Куда де? Чемпе. Мини пека. Байбеганите майко мила. Какво? Майко мила. Победа! Имаме Crown чест. Сега ще отворим всичките честове. Така. Сега честовете. 71 голд. Така. 8 победа. 71 голд отново. Едно Inferno Tower. 8 Royal Jandals. Не го използвам. Много апгрейд.
Раунд 413 гол. 2 джема, бомбари, барберани. Немите трябва да ги използвам и 6 инферента. Печиста, нямам търпение. Газовете! Няма! Газовете! Криза! Скелетата! И аз съм там. Много се радвам! Няма гардове! Ей! Нямам пари. Супер! Напишете долу в коментарите какви трикове да направя с гардове. Сега ще направим един дек с гард. Така, къде са? Първо така ще гардове, разбира се. Може нищо да не се получи. Знам. Танка ни ще балон. Wizard ще си вземем. Ще вземем мини пека. И да спрегаме хвора. Стрелите ги оставаме. О, вижте, да. Охо. Може да ми се пани нещо чудесно на тези гардове. Може... Сега. Така. Губим вага да взема ли... Кивия. Гледайте го пробваме на тренинга. Така. Принципка почему и с този дек. Не знам. Казах си, когато имам газове, този дек ще ползвам. И сега ги имам. Тактиките за този дек. Не искам да не гардовете да защитават Wizard-а. Като Wizard аз почти го взехам. Виждате, даже с Wizard да се караха и с мен пеката се караха денци и просто за едни и така да защитават. Не! Гоблин. Гоблин. Нет? Още гоблин. Гоблин? Вот гоблин. Да пусна гардовете и се вземат. Но мъгели като ми се магащите. Вооо! Ява не да отива. Бързо. Я не стоя гоблин. Ето, добре, не е зле. Хайде, че да бийте по хода, сега си се били там. Балон. Изненада прямо на последника, който ще бъдете. Минута, аз искам гардовете. Докато талага бие по балона, гардовете също ще се вкарат бъдете. Там не заболя. Сега минута. Не работим. А тя мина пеката от... Добре, хора, надявам се да ви хареса това клипче. Оставете един лайк и съм много благодарна. Бай-бай!